Това, което не убива, укрепва. Казват, травмата те е направил по-силен. Не. Травмата ти е травматизирала, направила те е по-слаб, причинила ти е безсънни нощи и вероятно и загуба на памет. Така че не. Травмата не те е направил по-силен. Принудила те е да опиташ неща, които не си искал. Това да. И най-вероятно не си заслужил. Сблъскал си се с болката, борил си се и си се справил с последствията на нещо, което не е твоя отговорност. И си могъл да използваш срещу другия. Много ситуации да обвиниш, но си предпочел мълчанието. И точно в този момент си разбрал, че когато пуснеш някои хора, ще си победител. И си го разбрал ти, не твоята травма. Така че травмата ти не те е направила по-силен. Ти вече си бил силен. Не го забравяй. Ти вече си бил силен.